приятели, аз съм Zoctas.bg и както виждате днес играем отново League of Legends с Spirit. Аз съм с Кенина, т.е. с Мастери. Играем на топ и двамата. Аз нямам айтъма, защото нещо ми бъгна лигата, както и да е. Малко по-късно започваме този клип, но аз не знам защо. От другия отбор най-вероятно ще играем срещу Мастери и Twisted Fate или Volibear. Служи това. Не, и там ще сложа. Убиха Мария или за изпред? Никой няма. Не. Но могат да имат дриван ли? Надяваме се тази игра да спечелим. Ще е доста добре, ако отново спечелим, понеже отдавна не сме го правили. От 2-3 игри вече не сме печелили. То да ще помня да го вземем. Не, той седи само на търе. Аз ще кажа да се да скоча. Чули? Матя дойде и лукса, мама. Пак. То Twisted Fate, бая демидж бе. Хим скочил мак. Не мога да ги убим двамата, ще видиш. Абе то би бая демидж Twisted Fate. Защото отгоре не им дава да отидем до миньоните да ги бием, защото са това. Ела тук в моето циганче. Бяле, чи ще називам. Трябва да рекона, че аз нямам айтъм. То Ренгара ще идва да ганква. Виж го какъв ганк направя. Много голям. Мале, той е доста ги призива. Мога. Аз съм отклон. Той на фрилия? Да, май да. Не съм сигурен. Хищ не съм сигурен. Май не на фрилия. Аз сме трима, трябва да ги убием. Това демидж е нереален. На трето ниво да бия толкова демидж. Не знам, май нямам да го убива. Трябва бая да фарми. Какво бая да фармим, брат, ти да ми даде да отидем да фарма? Пах ти смешниците. Виж, гледай! Скачи, трябва да освен да им скачим, и друго няма, брат, аз ти казвам. Ето. Опа. Айде. Брат, като се приближим до фарма и... Няма. Тая игра е дефиит. Аси. Те набират по 5 милиона демидж, брат, аз кола говоря. И сега ще поговоря да се физираме. Айде.
стъпки. Али избай да помагаш, така че това ще направи тези. Да си. Моя посъл обсейтел, да. Гледай, дойдох и вече виж на колко песен. Те направо ще бъде да разписат. Не може да ги обидиш, дори двамата да разписат, няма да ги бъде. Това е 30 за който една, не е колко не. Аз не знам с какво получим, ала не пускат тези с какво. Ама, ей, там. Абили. Да, той после с това. Виж, ама виж и това е там дето Доран Стринг 15 абилити, виж колко демидж. Ние как ще ми ядем? Къде на как ще ми ядем? Не знам. Брат, ще те лютите. Кричиш и волейбол. А чакай, това волейбол сега ще го пресрещна. Ти не може да ядем. За Его! той ще избяга някъде, някакво. На всичкото отгоре чакай да го взема. Али. Чакай, бе, да ти убие. Брат, той ще се реколни, али. Брате, он да ми помогнеш, бе. Хубаво идвам. По-бързо. Той ренгара и той идва. Бе, той по-като идва, брат, той е само... Ганство. И ще го и убият на всичкото отгоре. Ще го убиват, ще го убиват. Аре, хубаво тенк за хелпа, умирах. Няма много да чакам, аз се помогна. Чик, това за какво дойде? Взели им някакъв демидж изо. Като се приближи малко и ще наубия. Не, брат, аз на това не, няма да игра сега, отивам на... Чу, защото там са ни единствените клуб. Не, шегувам се, няма да ходя там. Ама двамата ще ходим на... Ало. Аре. Абе, мой ги взима. Не е единия. За какво са хилна? Това като виж това е? Абе, това на Дрейвън. Ама дава как дойде чак тук, той къде се пусна? Май да. Айде да им скачаме нормално. Айде. Айде, види. То мен ли погони, бе? Бягай, бе, бягай. Отивай на другия край. Сега го скачам. Ама газ нямам. Брат, може да ги вземем. Да, бе, ако не беше това 300. Айде. Брат. За тебе ли ти звъня? Не. Не, бе, пускай, да чакай малко. Не влизам. За един момент, хора, извинете. Сега ще ми се... Брат, то почти го взех, бе. Ари, бе. Ще избягам. Фак. Те като ми помагаш. Те са бава ме убият. Може да го убиеш там, не знаеш. А виж ти къде скочи. Браво! Ей това е. Ей това е GG Game. Ние двамата ги оставят две кръв и двамата ще избягат. Това е. Абе, брат, Его. ще ма взе... Гледай, изкараме от лигата! Защо? Странно ми звънят по скайпа, брат. Абе брат, направи се на инкогнито там. Кой ти звъни? Аз съм, не познай. Данил. А? Данил ли ти звъни, бе? Добре, брат, убиха ма човек. Питам кой ти звъни? Абе, другия. Кой? Да, не. От Америка? Човек баси, бе, сега ще го вземеш. Не. Не, това беше край. Това беше. Аз почна да игра тази игра. Спирам. Това не е възможно, нали? То са хилна, брат. Кари, които е са хилна. Как ще ми взема брат, като той види, що бе гей? Нула беса. Сега ще дойде.
се продаме. Не са, баси. Виж го лидера, виж го е. Майко. Къде отиваха на някакви стъпки? Брат! Извинявай. Виж го, той стъпвите сега танцува. Браво. Да, Тарик не му скучи, бе. Как да му скоча, бе? Той виж къде си дивна турета. Мале, брат, просто. Рико, идва ти другия, чакай, Рико. Айде, ще дойда тук, брат. Аз няма да ви помня. Бро. Чек ще въземат. А 200 твоите дойде. Какво дойде, бе? Бах си смешника доле. Къде Ще отиде? пия по 300 дими, брат. Ей, как се? Айде, аз се дековам. О, да, брат. Ти ако ги вземи един път. Не ще ги вземем един път, защото... Ама... Абе, да беше примерно само един, ще да е по-добре. Ами дава пък то двама срещу един, пак честно, не. Ей го сега един. Майко. Бутнаха ни турета в коя минута ни мога видео на 12-та. Да знаеш ли не ги знаеш? А? Питай ми бутнахте. Аре поне ги вземи, аре. Как да ги вземаме? Виж Тук колко скочи. колко. Айде, за там беше това. Аре, аз умрях пак. Брат, то почти го убихме! Ма аз ще умрах, затова бягам, защото аз умрях. А не останах на... Айде, джиджи! Сега ако ми го взема пак на. Ей, фай! Ей, фай! Ей, фай, брат! Ей, фай! Да ме убие цялата да ми взема кил! О май гад. Ей, го дори не знам. Хайде, им ще взема теренка. Аз може няма да играя там. Добре, сега как може да са такива много, бе? Кажи ми, бе. Аз за колко бие си пускам мулта, кажи. Да отбрана аз ли? Бах, ти мулта. Всяко ми скочи. Ти е смешно, ама ти тебе не те. Всяко ми скочи, че и тук съм рип. Ей, пай, и пам. Ей, забавя. Сега ти го знам. Да го взема ли? А, твиста твоите е в храста, аз съм сигурен. Не го яча. Другия ще. Абе, аз пускам там. Да бе, там е, точно. Ма чакай го, чакай го! Ей го бе брат, видя ли че е там? Сега той и по-бърз и ще умра. Ей го, гъга. Бас. Какво стана? Убиха ма. Ме аз какво да направя? Помъли го да направя. А бас и Лейна. Айде, не. Най-прицакания Лейна. Айде, бе, сериозно ли не много? Аз не ще не го ти писака къде ще ходиш. Абе ще отида малко на топа. Аз съм Там. за топа вика. Човек, тия напръснаха често към. Чакаме да взема там. Аз съм 0-3. Отивай там, бе, брат, отивай там. Брат, отивай! Бутнаха турета! Лисо! Абе брат, пак да ме вземат. Аз не го взема.
искаш ли да не сменя? Ти там как не Нашия брат. И че ти тук каква е гаранцията, че ще вземе? И че тук не са съфирани. Да, ма и ние сме съфирани. Те ги взеха. Трябваше да отивам. Да, път. Карай. О, май. А екото е, его екото на мит. Тук ми. Дай го взема, ела. Чакай, чакай. Айде. Убиха ме, убиха ме! Убиха ме! Абе, брат! Чао! Това е! Какво бе, чакай бе! Брат, Не убиха мога ме! да дойда! Не мога! Това е! Защо скочи? Човек, защо скочи бе? Трябваш да бягаш, брат. Да бягам, брат, си бягнах към глупа, запомни си филма. О, мога. А брат, ти не му беше взел никаква кръв, той те го... Да, бе! Не видя ли, че беше на пълната кръв? Еми дамата гони, ще да те уби. Айде сега в тимфайта ще вземеш някой кил. 0%. Аз съм 1-3. Дори Дракула. Ми да, именно. Ага. И сега Боли Бера ще ги... Абе. Боли бе, ще ми бъде. Пак ти е луки. Чакай сега ще ми пусне. Май. Брат. Айде! Стига, брат! Защо си пусна, брат? Край. Край. Не го взех аз дори. Ливам. Ой, споко е! Дори не го взех аз. Защо си пусна игнайте? Защо си пусна? Ама култа? дори не го взех аз. Добре, ама ние защо си го пуснах? А? Абе това да не го снимам. Аз снимам вече. Ето и аз съм, но няма смисъл. И аз ще го кажа. Без да го изрежеш. Да. Айде, мри! Мри, бе! Умри, бе, искам да умреш, бе! Лойно. Лойно, ще го марим, бе! Айде! Как са хилваш ти, бе? Аз ти казах, че вземеш кил. Де, бе? Айде, GG, брат, GG, fire! Тъпият тарец. Айде, браво, брат. Супер. Не опитвам. Той само този твистът фейда е добър от техния отбор. Виж ме айтъмите, само ги направо. Взеха. Да, дай ес, бе. Дадох и ес. То да е. Тук те като взеха. GG, сега я хърти взеха нещо. Браво. Браво. Това трябваше да се случи. Не. Добре, брат, сега ти дете да извеш, аз мога тук да кажа нещо. Реално съм.
Чао. Пуснах си айтъма. Ами не, просто да Не, ти къде кажа. съм се, брат? Пуснах си. Ти колко пъти ми ти не ми ли се кила, бе? Аз съм едно И пет. умрях, и умрях. Аз съм 3-5. Ми да. Сега ще го вземем това. Аре, бейте, тук дигаш на колата, аре. Остана. Остана. Джи. Та пък къде отиде, бе? Го екото ма намери! Екото ма намери, брат! Браво! Браво, бе! Вали, брат, точно пред колата! Остана. Ало. Пуснах си ута за нищо, това ми наби 1000 кръв. Няма. Ще ги бил. Давай, давай. Без нито един бут на търет. Те са би. Виж го 300 твейда, брат. Там ми скочих 8 човека на тая. И пак няма умре. Няма да защото е добра. Айде. Дори взе кю. Не. Това вече не е. Аз искам да ви помогна. Моля, то откъде се пусна лута? Ще го това воли бера, бе, брат. Сега ако направи квадра кил, Убихме се едновременно. то направи квадра кил. Скочиха му 4 човека и направи квадра кил. Голяма работа. Но като е по-добър, брат, какво да направим? Айде, кажи ми. Той се е фиднал. Абе да е, ес. Ай, Не. се. Не се не да се. Без нито един айтъм от твой билда съм цяла игра. Ай, серена. Да. И това ще е хора. Това беше от този епизод. епизод. Да ви е харесал клипа. Ако така, се абонирай. Чао!